Съдбата на 9-месечната Вики трогна цяла България и отприщи вълна от дарения. Стигате 308 лева на един пенсионер или възрастните хора трябва да се борят за джакпота зад мен. Хасково се готви за неделния сблъсък с лидера в А-група ЦСКА. Добър вечер на 7 ноември, петък. Гледате новините на ЕТВ. Вчера ви разказахме за трагедията на 9-месечната Виктория. Днес тя вече е сирачи. Майка и Стела почина по обед. Репортажът ни снощи и публикацията на колегите от Хасково.нет отприщиха вълна от дарения към семейството. Кутията за дарения за Виктория е поставена в предверието на църквата Свети Архангел Михаил. Само за час днес десетки хора са пуснали своето дарение. Много от желаещите да помогнат лично са донесли в храма детски храни, дрехи и играчки. Аз лично познавам лелята специално от много години и искам хората да знаят, че тя е една сериозна жена. Могат съвсем спокойно и с чисто сърце да подпомогнат и няма нужда да имат лоши мисли спрямо тях или някакви задни мисли. Затова каквото можем, могат да разчитате на нас, ще съдействаме всички заедно, за да можем да помогнем в това трудно време на това семейство да си стъпят на краката. След излъчените вчера репортажи по ЕТВ и по Хасково.нет, дарения към семейството започнаха да пристигат от цялата страна. Има запитвания от Англия, Гърция, Съединените щати. Група бургаски майки са се организирали от снощи в социалната мрежа и се очаква до дни да изпратят бус с дарения с Виктория. Днес екипа ни занесе част от подаръците на Вики, оставени с църквата Свети Архангел Михаил. Радостина, лелята на бебето Виктория, се опасява, че част от изпратените храни и дрехи ще са излишни, затова помолих те да бъдат насочени към други нуждаещи се деца. Ако някой иска да помогне със средства, виждате сметката изписана на екрана. Междувременно, днес със съдействието на екипа на ЕТВ и човешкото отношение на регионалния център по здравеопазване, Стела бе посетена от лекар от онкологичната болница, който диагностицира дълбока кома и правилно предположи, че има часове живот. За да види Виктория в бедния апартамент на леля Радостина, са дошли и служители на отдел закрила на детето. Една от забележките им е, че лелята е разрешила да бъде снимано бебето. Надяваме се това да не попречи на процедурата по попечителство и права на детето. Както вече съобщихме, Радостина е готова да направи всичко възможно, за да продължи да се грижи за детето на сестра си. Очакваме адекватна и бърза реакция от страна на социалните служби. 13 служители на областната дирекция на МВР в Хасково бяха отличени от директора комисар Ангел Цанков в навечерието на професионалния празник на полицията 8 ноември. Те са наградени за съществен принос при изпълнението на служебните им задачи и проявен висок професионализъм. За съществен принос и добри резултати в защита на националната сигурност, противодействие на престъпността и опазване на обществения ред, министъра на вътрешните работи награди с почетен медал разузнавач Живко Георгиев от полицейското управление в Симеоновград. Почетното отличие му бе връчено тържествено от директора на Хасковската дирекция Ангел Цанков. Всички служители са наградени за служебни резултати, за високи резултати при изпълнението на поставените служебни задачи и за това, че са дали всичко от себе си, за да осигурят спокойствието и мира на гражданите. 8 ноември Архангелов ден се чества като професионален празник на българските полицаи от 1924 година по инициатива на софийския градоначалник ОЗ подполковник Георги Кисьов. Празникът е прекъснат през 1943 година, традицията се възстановява отново през 1998. В навечерието на празника комисар Ангел Цанков поздрави своите служители. Искам да пожелая на моите скъпи колеги много здраве, много късмет, много щастие на тях и на тяхните семейства, да им пожелая много успехи лични и служебни, да им благодаря за самоотвержената работа, за труда, за мисията, която са изпълнили да служат на обществото и на държавата, да им кажа, че се надявам рисковете, които поемаме с тях, да бъдат оценени високо от обществото и гражданите и да спечелим тяхното доверие, понеже това е нашата оценка, която могат те да ни дадат.
Първата по рода си кражба в България на фотоволтаици бе извършена в маджаровското село Малко Брягово. Демонтирана е цялата фотоволтаична централа, а щетите се оценяват на 236 хиляди лева. Неизвестни за сега лица са демонтирали 169 фотоволтаични панела, 7 фотоволтаични инвентори и главно работещо табло. На практика фотоволтаичната централа в село Малко Брягово вече няма. Кражбата е била извършена за времето от началото на септември до вчера. Случая за нас е много интересен механизма, по който е извършено самото престъпление, предвид, че това е един обект, който е построен там и не може да се демонтира за час или два. Работим по няколко версии, които към момента е по-добре да запазя за себе си и за колегите, но мисля, че там ще има някакъв положителен резултат за тази кражба на фотоволтаична централа, която може би е първата в България. По случая е образувано досъдебно производство. Небезизвестният в Хасково рецидивист Геннадий Пушкаров е задържан отново, този път за съхранение на дрога на Очия ТВ. Вчера при обиск от служители на сектор противодействие на криминалната дейност у него са открити 4 грама амфетамин. Криминалистите са претърсили жилище в хасковския квартал Орфей. В началото на 2013 година Пушкаров бе задържан и осъден за серия касоразбивания, сред които на обредния дом и БЧК. Геннадий Пушкаров е обескиран в района на хасковския квартал Орфей. В дрехите му е намерена полиетиленова трубичка с неправилна форма и топче с амфетамин. Впоследствие органите на реда са получили информация за мястото, откъдето 37-годишният мъж се е здобил с дрогата. Жилище в квартал Орфей, в което живее 34-годишна жена. При претърсването на дома са открити 58 розови хапчета във формата на глава на коте, реагиращи на метамфетамин, канабис с тегло 25 грама и електронна везна. В стаите на жилището са намерени още 65 грама бяло вещество и 70 грама жълтениково вещество, които при тест реагират на амфетамин. Органите на реда се натъкват и на цилиндрично шише с течен шивак с тегло 150 грама. Жената е задържана до 24 часа в районното управление в Хасково. С полицейска мярка е задържан и 42-годишен мъж, който живее с жената. Работата по случая продължава, организирано е досъдебно производство. 308 лева е средната пенсия в Хасково. Това показват данните на Националния осигурителен институт за 9-месечието на 2014 година. Според класацията най-богати са пенсионерите в София, а най-малко пари за старост получават хората от Разград – 245 лева. Хасковлии са в златната среда. За какво обаче стигат 308 лева? ЕТВ провери разходите на един пенсионер. Дълги години Фахредин Фахри работил като огняр, а преди 8 години се пенсионирал с втора категория труд и получавал 214 лева. След увеличенията сега той е средностатистически хасковски пенсионер с 300 лева пари за старост месечно. Днес по-голяма част от средствата бяха изхарчени, докато заедно платихме сметките за телефон и ток. Минеш през телефона, през енергото и водата не съм отошла още и кажеш, че половината пенсия е отошла. И оттам нататъка? И оттам нататъка на мускул. Почваш да пресметаш жълте стотинки. Това е цялата работа. Недостатъчно. Днес Фахредин не купи храна, защото според него жена му знае как да купи много за ядене с малко пари. Най-голямата му болка обаче е, че не може да помага на трите си внучки, тъй като няма средства. Не мога да се отпусна. Не мога да си позволя тази работа, тъй като едната е студентка и доста е нежелателно. Усещаш, че има нужда, но не можеш да си позволиш. Според 65-годишния мъж, за да може възрастните хора да живеят нормално, те трябва да получават минимум 500 лева. Фахредин смята, че едва тогава няма да си позволява много, но няма да има и лишения. Той обаче не вярва, че това някога ще се случи. Надеждата крепи човек. Белким, аз сега на тези избори стане нещо. Белким. Ма не ми се вярва. Не ми се вярва, защото са същите пак. Значи пак същата работа ще. Така че мътна е, нататък е мътна.
Средната пенсия в България е 310 лева и 83 стотинки, като за година спрямо септември 2013 се е повишила с 12 лева и 86 стотинки. В момента тя е 59% от средния осигурителен доход, който е 671 лева и 51 стотинки, сочат още данните на Националния осигурителен институт. 600 лева бяха иззети от касите на две фирми в Хасково, които имат задължения към бюджета. Това стана в кампания на Националната агенция за приходите, започнала в цялата страна, съобщиха от офиса на НАП в Хасково. Мярката да се изземе оборотът от търговския обект е крайна и се прилага само в случаите, в които въпреки, че длъжникът разполага с парични средства и значителни обороти, системно не плаща задълженията си за данъци и осигурителни вноски, поясняват от офиса на НАП в Хасково. Процедурата предвижда описване на касовата наличност в обекта, като задължава собственика на магазина да преведе средствата по запорирана от приходната администрация сметка на дружеството до края на следващия работен ден. Паралелно с това се осъществява и цялостна проверка на дейността на обекта, като дали се издават касови бележки при продажба на стоки, водят ли се правилно книгите за дневните финансови отчети и дали продавачите са назначени на трудови договори. Обществена поръчка за снегопочистване и зимно поддържане на уличната мрежа общински пътища обяви за сезон 2014-2015 община Димитровград. Обявлението е публикувано в Агенцията за обществени поръчки. Същевременно нито една фирма не иска да чисти снега в Хасково. 120 хиляди лева е дадената прогнозна стойност за почистване на снега в община Димитровград. Крайният срок на договора е 31 марта 2015 година. Оферти от фирмите могат да се подават до 17 часа на 3 декември. За да бъдат допуснати до разглеждане и оценяване офертите, участниците трябва преди това да представят гаранция. Нейният размер е в зависимост от позицията, за която кандидатства. Предложенията ще бъдат разгледани от комисия в общината на 4 декември. Същевременно обществената поръчка за снегопочистване на град Хасково бе прекратена, тъй като нито една фирма не е подала оферта. Самостоятелно обособените позиции, за които се прекратява процедурата, са номер 2, която включва северните и североизточните квартали на града. От общината ще обявят повторно обществена поръчка за тези позиции. По позиция 1 има избран изпълнител и това е хасковската фирма Арис ЕОД. Нейната зона включва общински пътища с дължина 106 км и улиците в селата. Прогнозната стойност е за 130 хиляди лева без ДДС в селския участък. За 9 градски зони са предвидени съответно 80 хиляди и 110 хиляди лева без ДДС. Здравословната храна се приготвя с зехтин. Най-добрият се прави във фабрика Домакри, близо до Александрополис. Качеството му е оценено от редица международни експерти и има десетки медали от специализирани изложения. Семейство Келидо обработва 11 000 маслинови дървета. Плодовете се берат през ноември и декември с помощта на машина. Подобни има по-малко от 10 в цяла Гърция. След изтръскването на клоните, плода се събира със специални уреди. От 10-те работници в маслиновата горичка, 8 са българи, някои от които са на тази работа от около 20 години. Господин Келидо ни обръща внимание, че маслините се събират в касетки, произведени от хасковска фирма. Маслобойната работи от 1982 година. Продуктът е носител на 16 златни световни награди, а от 2008 година насам всяка година фирмата печели приз за най-добър зехтин в Гърция. Зехтина, който произвеждаме, е много вкусен и има много аромати. Маслините ги събираме рано заради суровата зима. Района, в който се намираме, е най-северния на Гърция, в който се обработват маслини и по тази причина ние ги събираме много рано и още зелени. По този начин имаме един много свеж и пресен зехтин с много аромати и хубав вкус. Екипа на ETV бе посрещнат във фабриката за производство на зехтин със специален ритуал. Едната чиния е намазана с килитка чесън и поръсана с риган и сол. В нея се налива зехтин направо от инсталацията, а втората чиния е с пресен хляб. Между другото, в Гърция няма големи хлебозаводи и на същия в много различни видове се произвежда от малки пекарни. В сезона на маслините, собствениците на маслинови дървета носят събраните плодове в маслобойната. Те могат да избират да получат пари или да вземат зехтин. По-голяма част от хората предпочитат теникиите с зехтин. 3 тона маслини се преработват на час в фабриката.
От тях се произвежда средно около 500 литра първокачествен зехтин. Разфасовка от 750 мл струва 6 евро от производителя. От фабриката край Макри ежедневно пазаруват местни хора, а нерядко и българи, разбрали тайната на най-добрия зехтин в Гърция. Сподели града, сподели света. Под това мото е новият конкурс, който организират от Министерството на околната среда и водите, инициативата "Предвижвай се разумно" и Академията за театрално и филмово изкуство. Надпреварата е за снимка или видео, запечатали едно поделено пътуване с автомобил или друго превозно средство. В конкурсът "Сподели града, сподели света" може да участват хора на възраст между 18 и 50 години. Идеята е да се покаже отношението към споделеното пътуване в градска среда чрез снимка или кратко видео. Целта тук е да се популяризира една идея, която доста е напреднала в Европейския съюз и в други страни в света. Хората да организират своето пътуване, така че ако 5 човека пътуваме в една и съща посока, да не замърсяват въздуха 5 моторни превозни средства, а да се организираме така, че да достигнем до нашата цел с едно превозно средство. В останалите европейски страни така наречения метод на споделено пътуване е до толкова популярен, че може да си намерите компания до определена дестинация в интернет сайтовете. Българите обаче все още са резервирани да споделят автомобила си. Добре е това да стане наш навик, да бъдем по-колективни, по-загрижени. В крайна сметка това рефлектира и върху собствения ни джоб. Но крайната цел е в крайна сметка да опазим въздуха и природата за нашите деца. Авторските проекти ще се приемат до 5 декември. Те ще бъдат прегледани и оценени от организаторите на конкурса и компетентно жури. 6 финалисти, по 3 от категория снимка и категория видео, ще бъдат наградени през февруари на церемония в София. Там ще бъде подредена и изложба на фотографиите и селектирани кадри. За повече информация може да посетите сайта на Регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково. Има всички предпоставки в неделя да стане един добър матч. Това коментира пред камерата на ЕТВ старши треньорът на футболния Хасково Емил Велев преди важния и интересен двубой с столичния ЦСКА. В неделя от 13 часа на стадион Хасково едноименният тим посреща гостите от ЦСКА. Футболистите на Стойчо Младенов идват на ямача като лидери във временното класиране с 33 точки след 14 мача. Пореден кръг от нашето първенство. Надяваме се пред нашата публика да покажем това, на което сме способни, а отбора притежава потенциал, така че има всички предпоставки в неделя да стане един добър матч и надявам се да играеме добре. Армейците са един от основните дразнители на всички отбори в А-група не само заради първото си място в таблицата, но и заради самото си име. Успех срещу тях би бил не само престижен, но и страхотен стимул за футболистите на Хасково. Всички тези имена ЦСКА, Левски, Лудогорец винаги са добре дошли, когато нашия отбор играе срещу тях, защото адреналина е по-голям и желанието за игра са повече, отколкото срещу други отбори, но пак казвам, не може да се разделя всеки един матч от първенството, трябва да се подходи напълно сериозно и концентрирано в тези матчове, особено срещу отбор като ЦСКА. Главен съдия на двубоя е Таско Тасков, а негови асистенти ще бъдат Георги Славов и Атанас Бозев. Очакванията са в неделя столичани да имат солидна агитка. Именно от силна подкрепа на своите привърженици ще имат нужда и футболистите на Хасково. Затова призова и старши треньора Емил Велев. Денят е почивен, часовото време е подходящо и двата отбора се заслужават присъствието на зрителите на стадиона. Хасково 2012 излиза за трета поредна победа от началото на шампионата в Националната баскетболна лига за жени. Утре в Бургас тима на Елена Станкова ще се опита да продължи блестящото си представяне през сезона и срещу местния нефтохимик. Баскетболистките на Хасково тръгват за Бургас с единствената цел за успех и продължаване на добрата серия от началото на сезона. Ние сме готови за победа. Подготовката до този момент протича по план и всички състезателки са на лице. Нефтохимик е отбор с традиции, но това не означава, че е непреодолим. Въпреки победата му срещу Дуна в предния кръг, ние пък победихме Монтана доста убедително и сме готови за този нов матч. В
предсезонната си подготовка двата тима си размениха по една победа. В двубоя в зала Дружба Хасково 2012 победи тима на Дечо Колашинов с 20 точки разлика. Тези две контролни срещи, които изиграхме с тях, ни помогнаха да добием представа какъв тип съперник са те и какъв стил на игра имат. И смятам, че от тази гледна точка тези контролни срещи бяха в плюс за нас. След първите два кръга Хасково 2012 е лидер в първенството. Това неминуемо им дава стимула и увереността за нови победи. Както се казва, апетита идва с яденето и дано в този случай победите срещу Дунав и Монтана се окажат едва предястието за тима на Елена Станкова. Утре в зала Спартак ще се играят 3 хандбални срещи от първия за сезона зонален турнир за юноши до 19 годишна възраст в зона Тракия. В първа група заедно с тима на Асти 91 са отборите на Стовитрут и ПТГ Панагюрище. Едва в средата на тази седмица юношите на Асти проведоха първа тренировка в зала Спартак след повече от месец без занимания. Причината бе липсата на помещение за тренировки и атмосферните условия, които не им позволяваха да продължават с подготовката си на открито. Въпреки това, тима, воден от Ангел Колев и Самет Муртазали, е съставен от опитни състезатели, които ще гонят добро класиране още в първия турнир за сезона. Надяваме се да победим. Първият турнир за годината от зоналното първенство. Макар че нямаме тренировки, това не е втора тренировка в зала, тия момчета се тренираме. Срещите в Хасково са от първа група в зона Тракия. Във втора група тима на Фрегата Бургас победи съгражданите си от Черноморец. По програма турнирът ще бъде открит в 10 часа с двубой между Стовитрут и ПТГ Панагюрище. Юношите на Асти играят първия се двубой в 11 часа с тима на Панагюрище. Час по-късно е двубой между Асти и Стовитрут. Очакванията към Хасково със силно представяне са още по-големи, заради факта, че именно юношите на Асти 91 станаха републикански шампиони по плажен хандбал само преди няколко месеца в Приморско. В събота в среща от 14-я кръг на югоизточната В футболна група, футболният тим на Свиленград приема на свой терен отбора на Тунджа Ямбол. Ден по-късно Димитровград гостува на Асеновец в Асеновград. Срещите са с начало 14:30 часа. Нова порция интересни двубои ще се изиграят през почивните дни в първенството на областната футболна група. В един от най-интригуващите матчове, третият в класирането Герганин Извор посреща втория в таблицата Аида Караманци. В събота лидера във временното класиране е Хасково 1957, който е с 6 победи от 6 мача, е домакин на Хеброс. Матчът ще се играе на терена на село Горски Извор. В друг двубой от съботния следобед Раковски Ивайловград приема Бенковски Симеоновград. Един от най-интересните мачове от кръга противопоставя Герганин Извор, село Бисер и Аида Караманци. В последният кръг футболистите от село Караманци отбелязаха 9 безответни попадения на Свиленград 2. Именно капитана на Аида Емрах Юсуф е и голмайстор до момента с 13 попадения. В неделя на стадион Христо Ботев в Минерални бани местният Топлика е домакин на Възход село Радиево. В Тополовград сакарски спортист приема доскорошния член на А група Любимец, а Свиленград 2 играе с тима на Извор от село Горски Извор. Всички мачове от 8-ми кръг в областната футболна група ще започнат в 14 часа. Преди 8-ми кръг водач в класирането е Хасково 1957 с 18 точки, следван от Аида Караманци 16 и Герганин Извор с 12 точки. На дъното на таблицата са футболистите на Раковски без спечелена точка. Това бе по-важното от днешния ден. Вие останете с програмата на ITV, прогнозата за времето и рубриката Night News. От екипа ни хубава вечер.